Добър ден! Това видео специално го правя за главния секретар на МВР. Тук сме се събрали все привърженици на ТКЗС-то и сме решили да не се притесняваш. Днеска компери, картофи ще бъдат заровени. Барабоя също. Ето, днеска всички надълбоко ще ги заровим. После другите, пепер, доматото и него ще заровим. Ето, с 9 номер мотика ще ги заровим. Какво да правим? Поморихме се малко, ама за да голям да знаеш. Така че не се притеснявай. Всички зеленчуци тази година ще ударя едно рамо да ги оправим. Надълбоко. Его. Картофа замина. Смятай още колко. Две чувалчета. Всякакъв картоф. Ще заровим. Хайде, останете със здраве. После пак ще се включим.